С промените се увеличават правомощията на началника на отбраната, без да се отнемат такива на министъра на отбраната. Началникът на отбраната ще отговаря за подготовката и състоянието на оперативните способности не само на българската армия, но и на всички формировани от въоръжените сили, като поема и непосредственото ръководство на бригадата специални сили. Ние променяме бригадата и я даваме в подчинение от сухопътни войски на началника на отбраната. Много важно нещо, не е само у нас така. Знаете какво става в Европа, тя има такива сили, освен НАТО. Така че ние сме в синхрон с всичко това, което се случва, и да припомня само на тези, които присъстваха, имаше специалисти от най-високо ниво в НАТО, които идваха и ни ги чухме в комисията, и те ни казаха: да, на прав път сте, направете го това. Така трябва, даже ние по-смели идеи, но за сега министерството се е спряло само за препочиняване на началника на отбраната. Не съм против тези правомощия на началника на отбраната. Но смятам, че в този период от време, от 2010 до 2016 година, е намерен един добър механизъм за работа, ако щете, и на щаба по отбраната, и на началника, и на дирекциите, които се водят към началника на отбраната. И сега всяка една промяна само ще внесе допълнителни нови сътресения и смущения. Няма да връщат наборната военна служба, решиха още депутатите, като отхвърлиха предложението на народните представители от Патриотичния фронт и независимия Велизар Енчев. Именно по този текст се разгоря най-големия дебат. Идеята не бе одобрена от ГЕРБ, Реформаторския блок и БСП, като голяма част от управляващите гласуваха въздържал се. Големия дебат е дали ще струва скъпо възстановяването на наборната служба и дали си заслужава. Не, няма да струва скъпо, да, категорично си заслужава. Да работиме България да има друго икономическо състояние. Да бъдем някъде не последни, а някъде по-напред. Айде да не сме първи. Тогава ще говориме не точно наборно, но нещо такова, може би смесено. Но сега просто няма как да стане. Сигурността и съдбата на България струва пари. Няма как да е безплатно. Съществуването на държава е скъпо нещо. Особено за младите хора, казармата във вида, в който съществуваше едно време, беше наистина равносилна на затвор. И така се твърдеше, че ги обучават за нещо, но повечето от тях се научаваха основно как така се скатават, как да местят една купчина камъни от едната страна до другата страна на плаца, и може би се научаваха и как да спят прави по време на карул. Не смятам, че държави като Австрия, Норвегия, Дания, Швейцария, да смятаме, че там те са въвели затвор за младите си хора, имайки набор на военна служба, няма как да го приема за резонен аргумент. Депутатите приеха единодушно с 78 гласа за и поправките в закона за резерва. С него се създава единен учебен център към Министерството на отбраната за начална военна подготовка, в който да се обучават както резервисти, така и български граждани, желаещи да придобият военна подготовка на доброволен принцип.